Поглед пък, миличкия. Това е куцият гълъб. Филм за недъзите на лондонските гълъби. Да, виж как те Движи се куц. Куц. Не бягай куц. Ела, ето. Ефи не храни куци. Ето. Заповядай. Нахрани го. Пупенце, ако му сложи ето тук, такова дали ще скокне? Пупенце, с какво да скокне? Той ще литне. Те не скачат. Виж, че е куц. Виж как ме гледа нежно. Не. С този интересен... Да, ето. Видя ли, че литне? Той може да е куц, ама може да лети. Ама виж как му леко замета. Ето като ти гледаме. Не успя този път. Давай пак. Браво. Айде лапай. Айде във въздух. Това не е котарак, бе. Да не е куче. Ето ела. Ти си ми сладък ти. Гълъбе мой. Ще ти се пръсне корема. Ще. Ето, не мога го смеле. От лакомия. Всяко се задуши и умре. Стига, моля ти се. Пупка, какво му направи, бе? Не мога го жбака. Той ти да помага. То се задави и пак продължа. Куци е много странен. Куци ме кефи максимално. Ама вижда къде е леба и знае, че трябва да дойде тук. И е борбен. Тия патките вече не сме им интересни. Това 100% това малкото е женско, защото... Що да е женско? Малко са усрали вече. Но страха, аз стига да че ще усерат пейзаж. Това беше филма за недъзите на лондонските гълъби.